Ян специален поздрав да ви представя наказателя на всички видеооператори. Студио Лета! Това е супер професионал си, ако... Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Янка и моя съпруг Гичо, семейство Гичеви, имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно кръщенето на нашата малка принцеса Анастасия. Тържеството ни ще се състои на 29 август 2025 година в ресторант Версай. Заповядайте от 17 часа. Кръстници ще бъдат Гичо и Роса Гичеви, заедно с тяхната принцеса Гопи. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Орлинберг. Красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви.